Какво правиш сега? Ядеш камък? Да, правя чай с камък. Правиш какво с камъка? Чай. Чай правиш? Не по мене, не по мене. Я виж какъв хубав камък, да ще направи с него. Айде седни сега до мене да правиш плаш. Айде до мама да правите плаш. Вили? Еми, да, виждам тук едни. Отброява. Отброява, да. Ще покажеш ли отгоре как се пускаш по Илече? Това клипче не стана. Стичай до дървото. Да ти се избори там да си го види. Айде иди до мама да правиш плаш. Той сега като знае, че го снимаме, не иска. Да. Иначе... Пък ще снимам мама. Мама тя е тулен във водата. Чекай. Си баба Веца. Тълпата закрива. Гледай тати. Тати как лови? Той булето го хващам как хвърля. Чай чичо му там изправен. Бойле, ела да ме напръскаш. Няма да ми напъката. Ние няма да те напръскаме, ти да ме напръскаш мен. Я да хвана всичките. И тримата. Бойле, вземи им нещо за ядене и така ще ги... Тук малко тия скали. Айде да приключваме. Трябва да седнеш и да не мърдаш. Ето ги рибите тук. Сега седни тук до мене. Сега да ме ги чакаме. Чакаме да дойдем. Ето там едната риба. Не стана ли им нещо? Не стана нищо.